Покажи, не как сказать, что добро. На край. Какой мы? Има черный образец. Има нечто. Нечто, да. Ей сега ще завъртим. Ако залитна, да хваним някъде. От Александрополис се свери ботчето за 2 часа и половина. Ето го. Тук е пристанището. Е, сега бързо ще ни разкажат какво се случва. Намираме се къде е? В момента се намираме на планината Саус и на връх Венгари. Тук ще покорихме върха. Гледаме гледките от него. Хубаво време, много ясно, имаме хубава видимост във всички посоки. Долу в момента се вижда и плажа Пахиамус. Утре имаме намерение да отидем там, да го разгледаме, хубаво времето да направим плаж. От западната страна виждаме Крамиотиса, където пристигнахме с ферибота вчера. За другите върхове на северна планината. Планината е гола, скалиста, от нея тръгва 12 реки. Утре ще посетим река Фуниас и някои от водопадите. Ето и част от групата, която се прави снимки на върха. Венгари. 1611 метра е височината. Да, да не се подлъгвайте, звучи много ниско, но всъщност никак не е. Сега ще ви покажа и от горната страна. Гледката от 360 градуса се вижда тук. Моренци, облаци, на където се завъртите е доста красиво, мега. Добре, искам да ви взема едно интервю, мадам. Как се чувствате вие на този? Прекрасно! Нещо искате ли да споделите с нас? Ами, доволна съм, че посетих една истинска луна. Траки, връх Венгари, 611 метра. Yes. Жестоко! Yes! Господина, как се чувствате вие като наш екскурзовод и помощ? На това място с такава хубава група, отлично. Здравейте! Аз като Посейдон, как е седел и наблюдавал Троянската война. А вие? Ами удовлетворена от постигнатия резултат. Браво, това е супер! И аз да кажа нещо, искате ли да ме снимате? Ето, аз съм тук и се чувствам добре похапнала в момента. Не е изморително, не се плашете и усетете връх Венгари.